преди около 30 години, когато аз съм дошла в това село, нали, тук съм омъжена. Тогава имало само около две семейства от ромски происход, които са били преселници от Беленци. Те са живели някъде в покрайните на селото, с нещо като катуни. И постепенно явно са намерили тук добро място за живот, харесало им е. Дошли са и техните братя, и техните сестри. И така от едно семейство станали две семейства, пет семейства, 10 семейства и сега вече са над 50% от населението в селото. Гледай, как си... Как се е щупили? Аз около 30 години съм председател на читалището и съм работила с тези дечица, работила съм с майките им, работила съм с бабите им, когато са били по-малки, а преди това даже бях библиотекар и съм давала на бабите им книжки да четат. Някои хора от селото се ми казват, бе защо, нали? Ти си далеч от тях, ти нали не си от този происход. Защо се занимаваш толкова много с тях, нали? Защо даваш много свободно си време? И аз им казвам, тези дечица са тук. Те са наши дечица. Те са от нашето село. Техните родители са родени тук. Техните баби и дядовци са родени тук. И те вероятно ще си останат тук. И дори да се омъжат някой, да някъде или пък да дойде някой друг при тях, те ще винаги ще останат тук. Така че ако ние работим с тях сега, това е като вложение в бъдещето. Много искам да и направим парзалката, защото те нямат парзалка сега. Когато ги заведохме до зоологическа градина в Ловеч, всички в купом отидоха да се люлеят на люлките, да се парзалят на парзалки. Те къде са виждали парзалки? Те никъде не са виждали. Те просто са тук, те живеят тук и това е единствена парзалка, която са имали някога. Но вероятно, когато била здрава, те не са били родени, а сега вече няма как да я използват, е щупена, но ще я направим. Аз не съм милионер, но ще намеря. Ако не мога да намеря кой да я купи, аз ще я купа. Кой знае колко път да струва тая парзалка, 100-200 лева. Някога в всяко едно населено място имало такова училище, но в такова време е дошло, някой решил да затвори нашето училище. Тук винаги си имало дечица. Сега нашите деца пътуват в съседните населени места. Ако не дай си Боже, детенцето нещо му стане зле или се разболее, нямат възможност родители да отидат да го приберат. Те не са толкова мотивирани да ги пращат на училище. И ако има тук детска градина, те ще бъдат по-мотивирани. Това е някакво бъдеще за тях, някакъв шанс. Аз имам амбиция и съм сигурна, че ще я постигна да открием поне детска градина. Да, защото имаме много, много дечица. Повече от 50 сигурно. Да, има проблеми, много проблеми има, но това не са нерешими. Стига човек да има желание, може да го оправи. Нямам представа, нали, за колко време, но ще го оправим. Миналото година по това време направихме едната. Нямахме никакви средства за това предназначение. Ние с кмета се хванахме за 1000 лева, ремонтирахме стаята. Ние имаме къде. Имаме и децата. Просто трябва да направим детска градина тук, за да може да идват всеки ден на детска градина, да се учат на много полезни неща и после за бъдеще това ще бъде много добре и за тях и за нас съответно. Така. Тук си провеждаме нашите занятия с дечицата, която е студено. Това са част от атрибутите от кукления театър Дядо Ряпа Вади. Това ни е ряпата, това е кученцето. Ето го дядото. Дядо Белобради, малко прилича на Айнщайн. А това е бабата. С очила и с забрадка съм ми направила. Ето това е червената шапчица, пък това е ловеца. През седмица всеки ден правя по една кукла вечерта или пък за две вечери една кукла. Дрехите съответно им шия и пускам някои от дечицата отзад за смен, зад паравана и им правим куклен театър на останалите. И те много се забавляват и така научиха и няколко приказки. Те никога не са виждали куклен театър. И майките не са виждали куклен театър. И бабите. Никой от тях не е виждал. И ми дойде тази идея и решихме защо пък не е толкова трудно се направи един параван. Отидохме с мой мъж, купихме тези материали за това, направихме паравана. Около 50 лева някъде струваха материалите. Направихме паравана. От сестра ми взех плотовете за перденцата, корнизи
и така, и направихме паравана и вече имаме 4 приказки. Тази закачалка беше на тавана на училището. Като се качвах един път да видя откъде капе покрива и я видях и викаме и колко е интересна. Такива вече няма, много интересна, ще я взема и ще я балдисам, за да ни е в интериор и ще я донеса тук. Тя е много по-интересна от всички съвременни, които ги продават. И така направих я в зелено, за да ни прилича на килима. И тук сега дечицата си закачват зимата дрешките и еленчетата като дойдат. А сега временно тук малко играчки сме сложили, за да може да им е интересно. И когато някой се разплача, ние сваляме от тези играчки и им ги даваме да си играят. Всички тези играчки, първо играем с тях, показваме на родителите как да играят с децата си, разказваме им приказки. Някои дечица не знаеха български, когато дойдоха при нас, но вече си говорим на български, те ни разбират какво им говорим. Те са лишени от много неща. Храна, дрехи им липсват. На някои дори елементарни неща, те нямат баня, те нямат чешма вътре, те нямат покрив. Или в една стая живеят по 12 човека, което условията са много трудни, но те имат духа. Thank you. И са добри деца. Много са добри. Thank you. Почнали сте ремонт, гледам? Добре. Ще ви стигнат ли са паричките, да мога до 8-та да го направите? До половината. Че я виж. Имате ли прозорци? Че аз имам такива стари прозорци, които не ми трябват, мога да ти ги дам. И врати, аз искам една врата искам. И врати не знам дали имаме, защото ние врати не сме сменяли у нас. Но. Сега сме спрели програмата заради болестите, ама по-нататък като я пропуснат, ще ви кажа. Много обича да се играе сега за къщичка. Една играчка от детската стая е това. Малко са ги поразбъркали децата. Това е банята. Тази къща си има покрив. Някои от тях нямат покрив. Имат, да кажем, на къщата частично. На къщата, ако са си от 3 стаи, на една от стаите има покрив, останалите две нямат. По съчайно условия с вероятно родителите не са толкова находчиви, за да си ги ремонтират нещата. Или пък са по... ограничени възможности и така живеят в една стая по много хора, а останалите две стаи нямат покрив. Здравей, Мария! Здрасти, мамо! Къде е Ани? Тук е. Тя се страхува, като видя човека. Що? Тя се оплаши. Е, от кого? Дай да я видя. Играете ли си играчките? Да. Здравей, Ани! Да. Здравей! Ходиш на училище? А? Че събота неделя, викам, трябва да си заме дома, ама той вика, не, не, няма, сега нямаме, заради коронавирус сме спрели програмата, като почна ще ви кажа. Всички дечица са ни много добри. Много си ги обичам, аз съм, ни спряха програмата заради това. Нищо, пак ще почнем. Тези дечица, те свикнаха тук с нас, виждаме как научиха на много неща. Ти играй с тях, за да надеш някакво друго бъдеще. За да им дадеш някаква основа, която после тази основа ще ги развие тях като личности. Искам да са грамотни, да завършат средно образование, даже някои висше, да се реализират, да излезат от тази общност, да имат собствени къщи, да научат децата си да са подредени, да не си хвъргат бокуците по пътя, да се реализират за бъдеще, да има работа за тях. Винаги хората трябва да вярват в доброто и да вярват, че всичките си идеи ще ги реализират. Трябва човек да вярва в нещо, което иска да направи. Така съм учила моите деца. Всичко може да постигнете, стига да го искате. Mm-hmm.